Здравейте, приятели! Аз съм Shadow Frame и днес ще играем на Майнкрафт. И имам важни, добри новини за мен и за вас. Добрите новини е, че излязах във вакансия и вече ще има по-често клипове на Майнкрафт и на такива работи. Да започваме с Майнкрафт. Последния път, ако спомням правилно, щяхме да умрем. Но не успяхме да умрем. Но щяхме да умрем. И направихме печка. И имаме стъкло. Супер. Едно, две, три. Тук сега внимателно, защото... Последно. Вече сме изцяло поправени. Този клип няма да е по-дълъг от 15 минути, защото е щот. И така да, ще си ползвам стринга. Не знам аз за какво, но ще го ползвам за нещо. Някога. Не сега, ще някога. И ще... Добре. И ще го ползваме някога. Сега не сме гладни, както виждам. И сме с зомбите, къде мобове. Добре, мобове. Изнявам се. И обаче има проблем, не намерям овце. Ей там, това овца ли? Сега, за да се подходя да разгледам малко. Не, това е цвете. Но так му съм излязъл, ще побягам малко, защото мога на един паяк. И едно зомби. Но ще се сбия зомбито, паяка. Убил го, браво на мене. Идеален съм. Добре, вече ще ползвам стринга за лък. Лък. Така и така. Какво? Що? Нямам пръчки. Защо нямам пръчки? Трябваше да имам пръчки. За да има пръчки, обаче ми трябват пръчки. Добре. Гладен съм. Най-сетне да ям пилет. Макар че не ми трябва толкова, но го изядах. Обичам пуйки. Защото обичам пуйки. И да, така. Помислих, че скелето опитва да му оцели. Не е така, добре. Отиваме за това крабиченце, да го помилваме. С меч. Помилвахме го с меч. И на него май му хареса. Харесва ли човекта пак? Добре. Това не е думата за крабата, но така да. Отиваме на лов за овци. През